Това ако не го пусна във V-бокса пак на. Не, аз правя клип, бе. Ще го пусна във V-бокса. Да. Купувайте си BMW-та, за да карате плява с тях. Що има да пуши цял живот, бе? Това е нечовешко, брат. Не знам. Може би бил обрасъл в трева. Това да не е някаква декоративна работа, зато. Чакай, аз го снимам по место, чакай. Чакай още малко до светофара.